Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дявола трепери и бяга. Когато живота ми ти промени, Исус, днес е смисъл ти в него. Радост блика в моята душа, Исусе, татко му. И запомни, Господ никога не закъснява. Затова не го карай да бърза. Той знае най-добре какво ти трябва и кога да ти го даде. Затова не се притеснявай, а му се довери, вместо да изпадаш